Здравейте, това съм аз, Воля, и днес започвам нова поредица на Майнкрафт. Знам, вече към 6-7 стана. Но вече ще играя, ще има повече епизоди. Обещавам този път. Това е Майнкрафт 1.2.3. Така, за сега не ми лаги. Да видим малко по-далечно разстояние. Ами за сега не ми лаги. И така, както да. Сега да видим някакво по-голямо. Не, няма да е много голямо дърво, защото не ми се катери само. Но първо да се събера дърво. Текстър пак е Obicraft, за тези, които не знаят. Тези епизоди ще са по-дълги, към, не знам, половин час, може би. Един епизод. Да, това дърво. Не знам. Сега първо да се набавя дърво за себе си. Да се направя workbench. Там кирка, брадва. Аз не знам дали имам timber mod. Не. Нямам го. Бях си го инсталирал, но просто смених версиите от 1.2.3 на 1.2.4 и след това модовете ми се изтриха. Ето и до мен айтъпс нямам. Нищо нямам. Така, сега 16 дърво, това е или не? Айде още малко. Към 25. Това е тук, колкото събера. Лага. Надявам се в самия клип да не лаги. Толкова. След малко ще ви покажа и сида. Така, още малко. Но така като игра не мога да разбера кога е нощ, кога е ден. Това е тъпо. Да, това е. 30 дърво. Сега ще си направя само една кирка. И ще копая надолу 2-3 купчета. Да, ето го и камъкът. Събира около 20-30 камък. Кол. Супер. Доста кол. Много добре. Да, сега ще ви покажа сида. Ето. Джунгъл Байон. Виждате и координатите. Така, сега като събирам, ще ви поговоря малко за профила. За моя профил, разбира се. Какви клипове ще качвам? На FIFA ще качвам клипчета. Просто много бавно стават. Самия клип доста време отнема, докато го направи, затова не правя толкова често. Но ще видя тази седмица. Или не знам. Да, ще има тази седмица клипчета, но просто не знам кога, колко. Не знам. Както е. Отдолу в описанието ще има линк към BG Energy TV. Айрон. Само, че нямам каменна кирка.
И това е равин. Просто страхотно. Да, ще има линк към профила на Bay Energy. Това е един отбор, в който аз самия участвам. И там качвам клипчето. И тук. В моя профил, разбира се. Сега тук има доста айрон. Доста 4, но все пак като за начало е добре. Да, а най-якото е, че игра написал. Разбира се. Ще посъбера още малко камък. Сега трябва да първо да намеря овца, забравих. 30, супер. Не виждам никакви животни, между другото. Сега да видя на кое дърво. Ще мога да се изкача. Което е по-важното. Тук, може ми, или не. Я да видя тук. Айде, де. Супер, изкачих се. Да, това е просто страхотно. Това дърво е доста високо. Нито е високо, нито е ниско. Така, сега тук ще сложа едно дърт, за да мога да се изкача. Така, сега ще почупа тук малко кони. Няма още да се правя къщата. Сега, първо, ще си направя една печка, за да опека айрон. Така. Сега ще си направя и торчове. Да. 40 торча. Ще си направя един меч. Опа, не бе. Така, един меч. Слизам да убия животни. Ето както виждате кръвта ми... не кръвта, храната. Ми намалява. Ще пусна на фар. Нали надалечно, което както иска. Да, аз докато игра не ми лаги. Но мисля, че като гледате клипа, ще лаги. И аз се забравих. Да. Забравих да осветя дървото. Така. Мисля, че... Добре, бе, как си забравя дървото? Да, ето бе там. Има купче с дърт. Ще си го осветя, за да се вижда. Не, бе. Така. О, мага е. Да, как ти да е. И да, върнах се, просто имах малки проблеми тук. Сега. Там има прасе. Няма да бягам. Защото храната ми намалява още повече, когато бягам. Омага. Не трябва да падам. Аре, бе. Yes.
там има още едно прасе. И тук също мисля, че видях. Си, супер. А, да, ето го прасето. Да, супер. Две пържоли ми даде. Сега поне ще си запълня кръвта. Горе се усещих дървото. После ще ви покажа как. Шеркин. Ще събера повече пържоли. Нещо започна да лаги. Да, както е, три пържоли имам сега. Там има още едно прасе. Ето го, сега ще го убива и него. Аре, умри, бе. Гледай го къде са скъп. Опа. Ево. Така. Сега да видим къде ни е дървото. А, тук има още една прасе. И овца. Доста прасета има. А, това па не даде нищо. А, скелет. Първо да убия овцата. Скелета не ми се занимава сега. А, това го помислих пясъка за още една овца. Сега да... Ето го дървото. Знаех, че осветяване ще помогне при намирането. Два крипъра. Гадно. И имам само опаска тук. Сега... Да, ето тук. Е така се осветих. Оу... Сега погвали. Там има прасе. Ето, още една овца. Така. Ще се оставят тези работи тук. Тяко. Ще ги оставя в печката направо да сидят. Така, ще оцели ли водата, се питам. Мисля, че не. Така. Аз пък мен нямам храна. Трябваше да се взема на пържо. Едно зомби има тук също. Убих го. Как гъби за сега няма ми трябва. Още едно, опа, още едно вълна ми трябва за легло. Това трябва да са готови, да. Сега ще изяваме едно. Сега да видим за още една овца. Прасета, котка. Не виждам овца. Еми, освен да започна да си правя къщата. Ще направя една брадва. Сега няма ми трябва, но... Все някога. Не потрябва. Сега се чуда да ги оставя тези листа или не. Не знам. Сега ако имах едно легло, ще е по-хубаво. Ще да легна и след това. Хем няма и да вали. Хем ще...
fit then. Now I'm a zombie, the creeper. Ням хубав меч, 100 меч, нареша с прас повече. Ще ми трябва още едно айрон, за да си направя шиърс и да... Да, си взимам листа, такова ляни. Не знам. Може и да... Да си направя от листа, но пък... Всяка стане ден, още малко. Ще отида да потърся още айрон. А да, взех си храна. И така сега, да, ето го равина и ето го едното айрон. Нямам с какво се изкачвам. Тук отдолу ли е? Той е крипъра. Горе долу. Да, супер, ето. Да, страхотно. Сега не мисля да занимава с крипъра. Намерих си айрон. Ще имам и за меч. И за... Shears. Чао, сега видях дървото, бе. Целот. Сега няма да го взима, да, ето го дървото. Какво сега няма да го взима, аз още нямам войца. Не тук, бе. Ето от тази страна. Да. Надявам се да ме чувате, не говоря много силно. Сега ще оставя на да се изпече. Да, и една точно за меч, лопата и ширщи. Ще ми стигнат. Да видя има ли някъде овца. Не мога да видя нищо. Така че ще трябва да... Сега надолу, той е ден някакво. Пък и си имам и меч. Помага. Да, просто нещо ми бъгна. Къде мога да намеря овцело? Какво? То дъжд супер много лаги. Но пък няма и то мен айтъм, за да го спра. Не, това е супер... супер лак. Тук има пиле. И шаркейн. По-нататък ще си направя ферми. И за шугъркейн, и за... Да, и за всичко. Ето овце, супер. И крава има там, даже повече крави. Да, супер. Сега ще убия тук всички животни. Защото... После ми се връща отново за храна. Лаги ми, което не ми е приятно. Не знам и на вас, сигурно ще ви лаги много повече, отколкото на мен. Но
Просто... Съжалявам, не знам... Снимам с Фрапс, което... Не знам, просто с нея най-малко ми лаги. Обикновено с нея най-много ми лаги. Компютърът ми не е слаб. Но просто не знам защо... Защо лаги така. И не може да поддържа добре игрите. Може би защото ми е 32 бит в Windows и... не знам как ти да. Там има тикви, сега не знам, ще се кача, може би. И ще видя. Да, право ще и да си ги взема. Така, тук има кол. Всичко, което видя, ще го взимам, защото е добре да имаш. Така, ще ги взема тези две каластон, за да мога да се изкача. Така, ето ви тиквите. Да, доста са. Сбрадва, мисля, че... Да, най-бързо става сбрадва. Не знам, аз не ми трябва тикви на мен, но... Да си имам. Все пак, както казах, по-добре да имаш повече, отколкото... Така, тук доста крави има, което е много, много добре. Ще ми трябва храна. Ако искам да преживея. Защото без храна не може. Едно бутче вече ми изчезна. Тук ще убия тези крави и след това ще се върна в къщата. Ще си направя легло. Да, ще направи къщата. Да изям тази паршола. И пилите има. Те ми дават пера, с които в последствие мога да си направя стрели. Дано да не се изгуба. Защото... Това дърво беше хубаво. Имаше и лиани по него. Доста пилите, което... аз пилите много... Много обичам да има, защото те се убиват с един удар. Пилите, разбира се, не може да се яде сурово, но това не е пречка. Така... Доста паржоли имам вече, доста и пилите. Ще събера, да. После не знам откъде ще взимам, но не мисля, че тази храна ще, ще ми свърши скоро. Ето, както виждате, краите дават по повече, по 2-3 паржоли. Ще убия още 3 овце, помагаме, че ми свърши. Няма нищо. Ето, тук си виждам дървото. Ето там, като гледам, не е най-високото, но е доста, доста високо. Ето тук има, ето гравина. Това е шлезно долу. Дано не ме изненада някоя мопче тук, а няма нищо. Ще взема тук айрон. Това е каквото има. О, доста айрон. Както знаете, айрона се използва за оръжие, броня и така нататък. Кол, да, ще взема. Нямам много кол. Така, знам, че не говоря
много в този клип, но да. Така, сега да се изкачим нагоре. Още малко става нощ, но си загубих някъде къща. Знам, че е на тук, но... А, да, ето, видях я. Ето е там. Най-хубаво, че вече имам легло. И няма да е нужно да будувам цяла нощ. Да, както ви казах в началото още, тези клипове ще са по-дълги. И като поредица, разбира се, и като време траене на клип. Да, ето имам 4 вълна. Сега дърво нямам. Обикновено, както повечето от вас, поне тези, които ми следят клиповете, знаят, аз се отказвам още на втория, третия клип на Майнкрафт. Не знам защо така. Но тази поредица мисля да я продължа повече време. Да, ето го. Айрон е готов. Сега ще си изпека тук. Ще си направя броня от кожа. Така и една каска. Точно, ми стигнаха. Да, две броня запълват, но все пак е нещо. Ще си направя... Не, аз имам ли кавостон? Имам. Ще направя още една печка. Защото една в никакъв случай няма да ми свърши работа. Така, сега ще сложи айрона. И половина такова. Да, ще си направя shears. Също така и меч. И една лопатка. Ето, готово. Сега ще наслагам тук тези работи. Така, това ще го взема. Това, всичко вътре. Става нощ. Но това не ми пречи. Аз ще започна да си правя къщичката. Да, лаги. Сега ще слезна долу. Или не, то направя тук си. Взема листа. Лага нещо, лаги. И се прецака звука. Така. Да, ще убера тук листата. Ще убера лианите. За да сложа по дървото, да мога да се изкачвам. Така, 6 мисля, че повече няма трябват. Да, те 2-3. Опа, аз не оттупя. Омага. Да, страхотно просто. Точно. Само, че това нямам трябват тези. Ето тези. Омага, не. Не от тези, значи. Ето от тези. Наяко мале, как ще да падна. От тези по-светлите, значи ще ми трябват. Така. И да, мисля, толкова.
Și trebuie slizăm. Știa de slizăm bărzu, mă, găca cu Agna. Trebuie să arțasăm. Sut. Că polo, știu, nu apraiu țăle sta. Da, e tu. Ще отида да взема и пясък, за да си направя стъкла, нещо лаги. 6. Мисля, че ще ми стигнат. Но, къде да го сложи това едно? Е там. И сега... А, няма да го маха това да сега. Да, сега ще лягам да спа. Този епизод ще си направя къщичката. Ом! Защо се падам? Защо почна да лаги? Защо? Имам лопата в себе си. Ще взема малко пясък. Или не, първо ще си направя къщичката. Това зомби, какво прави там? Да, ето е брадата. Така. И ето. Не, това ще махна. И сега започвам с дървото. Така, първоначално няма да е много голяма къщата. И в последствие, разбира се, ще правя все по-голяма и по-голяма. За сега и толкова ще ми е достатъчно. Само, че това ще го махна. Да, нещо почне да лаги. Ето, тук, не, някъде отдолу ще се направя. Вода ще си сложа, но след като събера повече айрон, за да мога да слизам по-бързо. Не, умрях. О, мага е. Те. Липсва. Ето ме там къщата. Не знам защо. Не се спава на леглото. Да, хубаво, че къща е близо спална. Не си я направих далече. Ето тук ли паднах някъде? Ама какъв лак. Добре, спра за малко. Добре, защо лай? Да, отново съм тук. Ето взех си тук нещата, само че къде са ми... Айрон. Айтемите. И отново лаги. А, ето ми е лопатата. Не знам, защо се разпръснаха така. Ето ми е пронята. Добре, заби. Защо заби? Окей, нещо се бъгна. Просто... се бъгна. И този епизод сега ще го спра поради технически проблеми. Да, нещо ми крашна Майнкрафта. И
Това беше, съжалявам, че така свърши, просто не знам, нещо крашна. Другият епизод ще построя къща, ще се направя мина и така. И това беше от мен, чао.